И просто хора, аз съм Ицендър PvP и днеска снимам в Мафия PvP сервера на MegaBG. Аз съм голям фен и с моят приятел направихме една къща ето тук. Развихме се, като влязохме в сервера, направо имаше евент, спечелихме бай айтеми. Сервер е много хубав, в момента има 51 онлайн. И да, бая се развих тук. Опа. Вижте колко пари имам. 308 000. Сервер е мега як. И както казах тук, моят сервер направи къща, направи рез и ето вижте айтемите. Колко лега, колко мечове, колко сета на всичко. Тук вижте. Тук имаме някакъв спаунер. Даже още айтеми. Тук още айтеми. Тук някакви диаманти. Някакъв меч. Бай силен. Тук 40 диаманта. Някакво брадва 16 голдинки. Мисля, че тук има един кей. Да отидем да го отворим. Warp Crate. Мисля да отида да го отворим. Вижте колко хора. Опа. Робак на опа. И вижте кое е якото хора, като хвърлите айтемите, те направо залепват нещо като на земята, вижте. Много яко. Тук отварям този кей да видим какво ще ни даде. 1000 парички. Окей, аз съм пая пари. И тук май трябва ви VIP key, за да отворите този крейт. Тук се взима безплатен ранг при 25 гласина за сервера, Volt. Ето тук Volt. За 25 VIP, 75 вотвания 10 лега. На 100 вотвания 15 лега и на 200 вотвания един слайм спаунер. И ето Warp Food. Тук има подарък от Mafia PvP. Това мисля, че не съм го взимал. Да. Казвам ви хора, сервер е мега як. Това не ми трябва. Подарък от Mafia PvP. И тук имаше за честата нова година. Казвам ви и аз на вас, честата нова година. И ето аз тук съм си взел нещата. Spawn by MegaBG. Тук има 55 лега. Нека да си чет тук. Така. Тя нека да отворим ключовете. Те са и там. И този клип ще бъде нещо като нещо. Абе напълно ще отварям само кейове. Май. 20 000. Забравих да ви покажа какво се пада. Значи 500, 1000, 2000, 5000, 10 000, 15 000, 20 000, 50 000, 100 000 джакпот. И тук 50 000 джакпот. 16 лега. Това е нищо. 2 кея. Кит Мафия плюс, Кит VIP, Кит Мафия, Спаунер, Experience Bottle, 16 Кит Бокс, Creeper Egg, 1 Full Luck и Full Armor. Тук пак взимам някакви неща. Тук някакви лопати брадви има. Да, тези на мен не ми трябват. Нека да отваряме. В момента сервер има 48. Оплък. И да. И нищо. Да, ви някакъв гразблок. Да. Ето. Опа, хвърлих лука. Дай ми лука. Дай ми лука. Хайде, що ми даде?
лаган сервера. И да, хора, лагна. Ще пусна, когато сте оправи лага. И върнах се, хора. Има бот атака. О, не, вече няма. Взех си лъка. И продължаваме да отваряме. Джакпот. Ето, хора, опарно. Искам да ви покажа какво представлява това. Protection 4, Unbreaking 3. Brad Sharpness 5. Match Sharpness 5, Knockback 2, Fire Respect 2. 16 обикновени, 8 лега. Нека да си го сложим. И като цяло тези неща не ми трябват. Сам тези неща ще ги оставя. Така, отваряме. Не, искам джакпот. Не мога да го фърля. 16 лега. Найс. Вече 24 лега. Тук има трябва да подарите думата. Ето, хората го подредиха. Magic 69. Опармор ли пак? Да. Яко. Така. После ще се ги приберя в хома. Ето виждате за хора как се печелят безплатни брони с ключове. 1000. Тук май нещо бъгнато. Казвам, че имам минус 1, пък аз всъщност имам колко? 325 500. Сега пак 1000 money. Cash money. 20 000. Това е добре. Остатни 6 ключа. Вижте, хора, колко бързо се печелят армор, легове, мечове, всичко. Мисля да си ги плюсна и сега. Когато няма никой. Дрън. Лагна. Най-малко ми лаги. Let's go. Отварям. Сега да исках 10 000. Само пари ми дава. Искам пак да ми запалне спаунер. Джакпот? Не. Остана ми 1K. Плюс това. Да ви покажа какво е това. Ето какво ви дава. И хора, отваряме последен K. Holy shit. Бум. Искам един джакпот 100 000. Оп, армор! Йей! Пак ли ги взех? Те са простоти. Хора, сте ми ги давали, бе? Нека отидем в хома. Така, хома сме. Така че няма място. Пълним тука. Мисля да отида на PvP. Меч. Не съм много добър на PvP, но какво се прави?
Взем 10 лега, без той имаме holy shit. Така. 8 брони, нищо, резервни. Така. Warp Shop. Отивам да вземем пошънки, ако има. Warp Potion. Той има Warp Potions. Warp Potions. Видим. Holy shit. What? Читнахме меч? Или аз взех 2 меча? What the fuck? Това какво е? Regeneration. Бе, искам Strange. Ето. Instant health. Има ли? Има. Това е Instant health, нали? Да. Ще да направим така. Strange. Това стои тук. Това тук. Това тук. Нека да купуваме, имаме много пари. Готови сме, хора. Топ. Swords. Окей. Spawn. Ранг. Честита нова година. Мерси и на тебе. Чест. Къде има хора? Warp PvP. Warp YouTuber. Малко ще отидем в Warp YouTuber да видим какво има там. Welcome to Warp PvP. Тук има PvP май. Гледайте сега колко хора идват. Окей. Тук ще ви ли решавате какво да правя? Или аз се решавам. Magic. What? Нали ние така написахме? Ще хора? О, 39. Лина 500 лара PvP. Ще ни бият, но аз не съм много силен на PvP. Вече как стои? Оп. Ще вземем меша. Сега ще ме цепят от бой. О, той изяде лега. Що правиш така, печага? Хайде де, стига си бягал. Много ги мразят такива хора, как бягат само
Хора, не виждам нищо. Остане. То сбрадва и с какви неща ме бие. Стига да е. Ще ме бие печагата, поселение. Мен пък ме заболя ръката. По-скоро пръста. Да, ето, рипнах. Как се каже топич? Къде е тос? Ето го. Лино 500. Ако отидем в хома. И да, хора, надявам се клипа да ви харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за моят канал и чао!